Защо снимаш? Е така за кеф просто. Реших да пусна нов влог. Тя ми сега е на много специално място, знаеш ли? Къде? Представям се. Не, Айде, няма за какво. тръгваме. Айде. Какво е това там? Защо има свиня? Какво? Това не е спиня. Защо не е вързано? Аз ли да го вържа, нали си казах, че избяга? Иди да си го поздравиш. Айде бе, лапи мама. Оба. Виж какъв е бърз обаче. До вечера с ориз или с картофки? Ела! Какво е това? Прасе? Ама има ли паразити? Така любопитен подарък, който е получила мис България Елизабет Кравец. Подарък от нейния приятел, инфлуенсърът Атанас. Това е снимката с прасенцето. Публикували са снимки как разхождат малкото прасенце.